Още следващия мач с Локомотив Пловдив отбора ще изглежда по съвсем друг начин. Определено мога да кажа, че отбора на Лудогорец е много силен, много добър отбор. И може би без тези меко казано подпирки, които имаха от съдята, може би пак щеха да победят, но поне щеше да бъде реално. Претенции към дуспата ли? Е, 100%. Вие гледахте ли? Еми, дуспа ли? Дуспа ли? А? Дуспа ли? И вас ли ви е страх? Е, вас. Какво става в тази държава? Искам да благодаря на истинските фенове на Славия, които до последно подкрепяха отбора. Да, някои момчета сбъркаха, имаше индивидуални грешки, но съм убеден, че Славия ще върви напред. Остава вашето доверие към Златомир Загорчич. Да, остава. Вижте, най-лесно е да се смени треньор. Най-лесно. Но това, което виждам по време на тренировките, виждам една съвсем друга Славия. Убеден съм, ще видите още на следващия матч, че нещата ще изглеждат по съвсем друг начин. Отбора ще играе по съвсем друг начин. А каква е причината за тези слаби резултати в последните 5 матча? Славия няма победа, 3 поредни загуби. Причината е в нас. Аз не я търся другаде. Някои индивидуални грешки, някои футболисти, които отсъстваха, голяма част от тези футболисти, които взимат участие в последните кръгове, не са водили пълноценна подготовка. Много могат да се изредат причините, но не това е най-важното. И аз, и Загорчич им каза, че не се ли пусне кръв, победа няма да има. Новото попълн... Днес момчетата се бориха, даваха всичко от себе си, но какво да ви кажа? Новото ви попълнение направи дебют днес. Доволен ли сте от неговата игра? Ами по принцип да, но всеки един нов футболист му е нужно време за адаптация. Сега, тези футболисти, които играят в Лудогорец, те 2-3 години играят заедно. Отбора е обигран, много мачове. Аз за бъдещето на Славия съм спокоен. Бъдете спокойни и вие. При всички случаи. След мача на Левски Судогорец Теди Папазов излезе и каза, че има слугинаж в българското съдейство в полза на Лудогорец. Аз преди малко ви зададох един въпрос за дуспата, ама никой не ми отговори. Що ли? А? В това е отговора, моето момиче. В това е отговор. Значи на отбор, примерно по-слаб, като му помогнеш малко, може и да не обърне матч. Но на тях трябва 2-3 спорни положения, една дуспа, 2-3 засади да им пуснеш и това е достатъчно. Колкото до слугинажа, оставам вие сами. Моето мнение, аз ще го кажа на президента на Футболния съюз, не искам да го научава чрез вас, ще му го кажа лично в очите. Защото аз мисля, че така не трябва да продължавам. Но като гледам, че и вие мълчите и не смеете, всички телевизии ли сте там? Може би трябва да видим ситуацията по-детално, защото... Но както и да гледате, моето момче, Кашеро първо фаулира Стефан и той след това го задържа. Значи това е... Изчаква момент, за да си свърши работата. Всичките съдии са така. Всичките. Един, двама или трима на пръсти се броят, дето ще свират. Аз не искам да свири за Славия. И никой не иска. И Левски не иска. И ЦСКА не иска. И ние не искаме. И Черноморе не иска. Обаче като се случат всичките тия неща, и каруцата се обръща. Ето и Черноморе вървеха добре. Сега нанизаха 2-3 загуби. И сега ще кажат Гонзо вън, Гонзо вън. Нищо не се прави с Черноморе.
трудно е, разберете, не е лесно. Ако някой мисли, че е лесно, чувам от нашите фенове гадни обращения. Да заповядат, някой казал, че Славия се продава за 10 милиона. Аз не знам подобно нещо. Но е такива простоти се носят в сред хората и почват коментари. Имахме възможност да разговаряме с част от феновете тук. Те искаха да попитаме защо парите, които Славия взе за Христов, не се влагат в нови футболисти. Значи, парите, които Славия взе за Христов, в момента са 300 хиляди. Които 300 хиляди немедленно отиват за ремонт на детско-юношеската база. Футболисти няма да купувам. Ако не да врещат какъвто да искат да ме наричат. Първо ще ремонтираме базата за децата, за юношите, след това ще ремонтираме стадиона. Ако иска някой да купува футболисти, моля да извади пари, да купи футболист, той ще бъде него. После като го продадеш, си вземе печалба. След като има такива. Значи, на 6 транша са парите, които ще дойдат в Славия. Те мислят, че са се изсипали една торба с пари и Венци Стефанов си брал парите и си штрака с пръст. Горките, момчета. Но, какво да правиш? Тя простотията ходи по хората, не ходи по живота. На човек пари може да му дадеш, а къл не може да му дадеш. Първото нещо, което започваме сега до 10-15 дни, ремонт цял на изкуствените терени, всичко ще бъде наново направено. Защото от тези терени са излезнали тези наши млади футболисти, от тези терени ще излезнат и други такива. Ние искаме да инвестираме в нашите деца в базата. Толкова ни се простира чергата, толкова ще направим. Ако някой от тези хора, които са ви задали въпроса, имат възможност да инвестират, да заплатят, всичко е в Славия нагледно. Нещо имаше към мен. Благодаря много.